дадох 50 лева за игра, в която си котка. И сега, ако не ми хареса, ще се самоубия. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в играта Stray. Иначе казано, бездомни, ако трябва буквално да го преведем. Не съм чел нищо за играта, но знам, че избухна. Здрасти, коте! Та според заглавието предполагам, ще бъдем бездомна котка. И ще има някакви приключения. Да изгледайте епизода и ако ви хареса играта, не забравяйте да оставите по един лайк, за да ми покажете, че ви е харесала. Също така може да напишете долу в коментарите мнение за играта след клипа. И разбира се, ако сте нови в канала, да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И може би една новина, която ви касае адски много. Кога и къде ще стримвам? Ами, съвсем скоро може да очаквате стримове в Twitch-а. И разбира се, линк към профилът ми ще откриете долу в описанието. Тук не сме стримвали от доста дълго време, имаме 13 000 човека, но няма ядове, ще се съберем отново. Така че това е отговор на всички въпроси. Единствено не мога да ви кажа за категорична дата, тъй като знаете преди няколко дни се върнах от морето. А пък след 2 седмици имам друго пътуване за друга по-далечна страна. И най-вероятно след като се върна и оттам, тогава ще започна с стримовете. Както и да е, да започваме с котешкият живот. Бум! Лапички! Чувам мъркане. Ау! Какъв дъжд само! Къде съм аз? Да не съм в някоя канавка. Че на нещо такова ми изглежда. Охо! Та тука са много котки, бе. Или само тези двете, а не? Три. Ще имам ли правото да избера коя котка да бъда? Или май ще бъде ето тази последната? Мда. Как се надигнах? Добре. Това е много яко! What? Мога да си играя с опашката на тази котка! Няма да си правим 69! Почва да ме блиска! Готово! Навихя! Мале, контролите са супер яки, а тебе? Не, не! Ще те сбия, ще сдавя. Така. И тази тук ще я захапя за опашката, гледайте. Най-културно с нея. Така леко потърквам и... Айде, отивайте разпите, мога да мина през тебе. Аз съм бакти машината. Добре, ама само през тебе мога да мина. През другите не мога. Оле-ле! Спи много високо, бе! Добре, лягам си аз да спя, че ще се отдавя. Айде! Лека нощ, деца! До утре сутринта! Интересно начало! Трябваше да се погаля с всички котки. Изведнъж да си легна да къртя. Окей! И на следващия ден. Моите приятели ги няма! И аз съм сред природата. О, пеперутка. И сега ще се събудя от нея, нали? А как си мръднал шенцето? А, тука са, бе. Е, що съм се преместил? О, не. Едната май липсва. Ох, и аз искам да се изпъна. Бяхме 4. Или другата още спи. Сега ще разберем. Опале, айде надолу, айде надолу. Еми, май хвърлила боба. Inside the wall, окей. Това е глава първа. Да не би да ходим да търсим другата котка.
Мале, какви нинджи са само, опаля! Така, надявам се да имам и 9 живота. И разбира се, според зависи какво ще правим. Добре, тази хукна на някъде. Мога ли пак да си играя с тебе? А, ето я черната. Тук е. Мога да... зумвам. Мога да мяукам. Мяу! Ау, като демон съм. Мога да тичам, мога и да скачам, но в момента не ми позволява. Опаля, готово. То само на определени места май може да се скача. Тук има нещо за интерактване. Оу! Малко да оставим маркировка. Давай, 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 драскай, драскай. Да наточим ножовете. Така. Дали не трябва тук да се кача? Яба! Мога да скоча чак горе ли, бе? Абе, аз съм истински Тарзан. Къде е черната? А, ето я долу. Айде, гасна там. Давайте, котки, тук има нещо друго. Мога да пия вода, предполагам. Добре. Нека близне малко, че... тая жега... хубаво е да се хидратираме. Мръдни, бе. Тук е много яко. Абе, каквото и да си говорим, живота на котките е интересен. Така. Опаля. Айде надолу. О, гълъбите! Насам. Това като гледам, ще има доста паркур части. Опаля. Мога да скача горе. А, тук май ми даваше да правя нещо. Мога да се кача на това. Добре. Давай, котко. Дай му. Аре да продължи напреде. Бъзла. Сега за тука. Ей така, продължителни скокчета, трябва да задържа спейса. Не мога да тичам по тези по-тънките неща. Оле-ле, щях да се хвърля долу. Всъщност аз не виждам как мога да умра поне за момента. Но, нали, това е едва началото на играта. И дори не съм минал всички туториали. Оу. Мушкам се тук долу. Ето така. Мога да огледам. Дали няма как да се кача на тези тук? Всъщност по-добре на тези. Аз съм първи. Аз съм вашият водач. Леле! Аз все едно падна. Някаква анимация. Оле, аз съм последен! Защо бе? Салам алейкум! Не! Много тъжничко. Рип котка. Рип ас. Мауе, как се размазах. Направо станах на консерва. Сега ще ме изядат тия... откъде беше, от Тайланд ли? Ау. Ужас бе. Ох, накуцвам. Ох, лапичката ми. Ох. Не мога да ходя. Умрях.
Нещо мърда? А! Изведнъж всичко се активира. Да не би почиствателна станция да идва? What the hell? Какво беше това? Ужас! Събудих се. Ох. Давай, давай, близни да мине. А, така. Мина ли? Добре, мина. О! Абе, аз съм бил магиосник, бе. Я да видя на тук какво има. Да не изтърва, да не изтърва някакъв истерек. Трябва да оглеждам навсякъде. Знаете, аз обичам да се моткам и да обръщам внимание на подробностите. Защото по принцип съм си сляп и изпускам очевидни неща. Я! Това от тук ми приличаше на риба. А се оказа манекен. Добре. Даваме мръсна газ напред. Опа! Уу! Добре, тези подробности ми харесват. Насам няма нищо и трябва да се промуша от тук. Оу! Някакъв мизерен град сме. Dead City. Оу! Добре, това не изглежда много обещаващо. Тук май нещо мърдаше в този контейнер. Аз предполагам, трябва да открия другарчетата си. Окей. А! Камерата ме снима. Аз съм звезда. Да не донеса някой лош човек и... да ме убие, защото съм бездомна котка. Хора. Знаете ли, че това е май... град през... град, който е превзет от роботи. Тук нагоре не мога, не мога да се кача. Я да мяу наведнъж. Тук има катинарче. Добре. Още камери, демит. Минавам бързо. Скачам на това. Тази вода изглежда токсична. Аз съм надясно. Налаво няма на къде да отида. Добре, насам. Мале, това ще бъде наистина доста интересна игра. Поне до това, което видях до момента. Follow me. Насам, добре. Опаля. Направи се сейф. Мога да интеракна. Оу! Мога да си наля вода. Предполагам. Аре да ще се напълни ли кофата? Добре, от някъде не мога ли да напълня? Май не е направено толкова реалистично. Нищо да е. Всъщност аз мога ли да взема кофата и да бягам с нея? Да, еми нека си я взема тогава. Може да ми потрябва. Да. Бинго. Това е много яко. Така. Мога да блъскам тези. Знаете, ако имате котка, колко обича да блъска саксиите. Тук просто обаче си разчиствам път. Оу, оу. Чакайте, че нещо ми бъгна. Ами, играта по принцип излезе преди няколко дни. Така че е много вероятно да има някакви проблеми. Трябва да щупя стъклото отдолу или?
Аре, падай! Да. Опа. Айде надолу. Оу. Добре. Какво мога да направя тука? Дръскай! Дръскай, котко! Оставям следи. Щото се нацапах боята. Е, това е брутално! Уху! Ще отцапам цялата стая! Удри! Нещо друго, което мога да интеракна. Я да видим. Тук горе мога да се кача. Насам. Не мога ли да пия от тази минерална вода? Добре. Предполагам съм насам. Това също е много яко. Satisfying. Така. О, мога да пия вода от тука. Добре. Най-после. Че бях умрял от жажда. Има стрелки насам. Добре, излизаме. Саксия. О! Ботъл флипнах я! Аз съм господ! Така де, това беше саксия флип. Още един път. Е, не стана втория път, няма нищо. Уууу! Така. А, моля ме с мачка. Абе, я по-добре да не ме мачка. Яба! Тя бягат от мен. Ама дали няма да ме атакуват по някое време, не знам. Нямам идея къде се скриха. Така. И излизаме. Помислих, че е улица, но не е. What the? Се опитам да говоря с тебе. Ме то умряма! Рип робот. Добре. Тук трябва видим сега как да се качим догоре. Бе то аз съм... истинска нинджа. Скачам по 2 метра. Така, айде надолу. Чакайте да внимавам. Охо! Тука нещо ще стане. О, не. Това червено отпред. И почвам да бегам, бате! Дай му жега, батко! Лелеша ме изядат! Помощ! Помощ! Малки бръмбари! Ох! Ох! Ау! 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 Оставете ме, намираме! Олелей! Това ще боли! О, доджвам ги, аз съм господ! Къса ми! Той ме захапа! Ле, колко съм много! Ле-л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 е! Да се почешам, че станах истински балхар. Добре, ами хора, смятам до тук да приключвам с играта. Надявам се да ви е харесала и да искате следващият епизод, възможно най-скоро. Ако е така, знаете, отивате, чупите лайк бутона, абонирате се за канала, ако сте нови, и разбира се, пишете мнение за играта долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!